И здравейте на всички, аз съм Уидер Плюс от ID Games TV. Днес ще снимам първи епизод на Minecraft Survival. Знам, че не съм качал отдавна, но да, училище и така нататък. Сложих бонус чест с Seed. Когато свърши сезона, ще ви дам Seed. Ако не съм забравил да ще ми напомните. Имаме дърво. Добро начало, макар че тук е оградено от дървета. И затова няма смисъл. Като първи епизод ще го оставя на Peaceful, както може да видите. Ще махна музиката, защото ме дразни. И ще направя всичко необходимо, за да започнем. Так. Брадва и една кирка. И време да убием малко прасета. Радвам се, че тук има прасета, защото в миналите ми сървайвали, когато съм си играл без да снимам, никога не е имало толкова много прасета от начало. И винаги съм умирал от липса на храна. Понякога съм се нервил и съм чипал и да. Ей, сега се връща. Така, тук съм. Малко лагва, не знам защо. Хайде де. Тук ще ги избия. Колко много храна. Ще ни стигне докато се намерим място за подслон. Че даже и след това. 22. Другите прасета ще ги оставя. Бързикам се. Как ще ги оставяш? Аз не съм съдиш човек. Макар че наистина ще ги оставя, защото... What the fuck? Наистина ще ги оставя, защото мечо ми свършва. Добре, не знам, що лагва така. Дори не е на фул. Не знам дали е на фул настройки. Даже хич. Айде! Ако лагна още един път спирам снимането и ще видя защо и ще се върна. Поради каква причина се получава този нетърпим лаг. Пак може и в клипа да не лагва, не знам. Не съм казал, че компа ми е перфектен. Добре, ще се върна да видя дали на клиповете лаги. И да. Не намирам друго решение, освен да го смаля на екрана. Не ми се търси, често казано. Така че, да. Сега, следващата част е да се намерим... Не знам. Тези неща са навсякъде. Аз пък съм идиот и не взех торчовете. Ще взема каблстон. Между другото сега поне лаги по-малко. И екран е достатъчно голям. Така че няма проблем. О, айрон. Супер. Сега ще направя един крафтинг. Няма да се безпокоя от удари или нещо такова, защото и без това съм го направил на Peaceful, както вече казах. Каменна кирка, за да мога да взема кабела. Айрона. Още един гав. Текстчър пака ми е Faithful, ако питате. Макар че
Още нямаме достатъчно фенове, че да питаме. Да, ето го. Още айрон. Има. Сега ще вземе достатъчно каблстон за меч и за останалите инструменти. И за платформа. Ако не отгоре ще взема. Ще набера ще така. Мисля, че стигат. Така. Пръчката за меч. Още пръчки. Брадва и... Да, само брат, защото кирка вече имам. Така че тези две пръчки са за после. И да се взема крафтинга. Защото не мисля да се по 4 дърва. Всеки път, когато реша да си крафтвам нещо. Тук има много прасета, но ето там мисля, че виждам овце. Което ще... трябва да проверим. Хайде... Или това са били... Това е било просто бреза. Аз се чуя как му е тук да има овце. Все пак е много рано. Още не съм се изнервил достатъчно, че да се появят овцете. Но ето вижте, тук се появява много баям. Само... Holy shit! Бог чу молитвите ми! И ето тук има овца. Аляля! Хара. Вече пускат и месо. Тъй, че според мен са най-нужното животно за тези, които те първа започват да оцеляват. Виж, господин Митенс, това е педерас. Искам да ти вкаря фокус. Има гъс, няма гъс. Има гъс, няма гъс. Има гъс, няма гъс. Така. Време се направим легло. Шапт. И на ти легло. Сега разбрах, че в този сит има някъде село. И това село беше точно на... ето тук някъде. Близо до пустинята, която ето там, но и на Плейнс. Баяма. Се чуя дали не е някъде близко. Не. Сигурно не е ето там. Така. Малко дърво ще вземем, обаче. Хубав сървайвър се очертава. Шап. Предимно не обичам да си му на сървайвър, обаче се харесва и да. Толкова трябва да стигнем поне сега. Хубав сида. Не виждам причин за оплакване, така че всичко съм си наместил. Ето тук има бамбук, който ми се взема за фермичка, като се направя къщата, което ще стане в последствие, но не и сега. Не и в този епизод. Твърде рано. Може в този днес да качим... Не знам кога ще качим клипче Skywars нов епизод с Sparkman. Да, най-скоро. Това е капа, не знам. Така че по-добре... Не знам, че това капан ли какво е, но от Skywars знам едно нещо. Ей така. Вижте за едно какво правя. Хайде, заминавай.
Но то не е само заради кола, то е да се вдигна и левела. Така че, да видим, тук има ли лава. Оф, шит! Добре, редженнах се, но това не трябва да се повтаря. Така, това беше... Не беше. Това беше нашата първа нощ в Майнкрафт. Надявам се клипчето ви е харесало. Ако е така, се абонирайте за нашия канал ID Games TV и да, чао!